Дръж го така по-скоро, защото после ще си въртеш главата в YouTube. Шапка? На тояга. Аре бе. Много малко главата на то Рони, бе. Оцеле, а? Не мога! Не мога! Няма, не мога. Не е толкова страшно, нали? Не се обяснявай. Всичко ни е ясно. Не като бивши. Ма ти разбираш, че след като скочиш, то тръпка повече няма. Тук е тръпката, сърцето директно. Абе, хора. Как беше? Я име. Същата. Всички. Къде си научил цялата? В моята чанта е там. Добре, окей. Пореви си още малко. Да гледам. Айде, па ще гледам. Чакай сега, по-друг ъгъл. Това направо беше ужасно. Не ме въртя 5 часа, аз се въртех като пумпал, викам, аз това не мога го хвана, бе. Сигурно скока беше безумно тъп. Дед го направих. Ема аз не... Много добре си беше. Вярно? Да ти ще вземе вече. Браво, браво. Уникално беше. Ох, не мога повярвам. Как тя? Другия път пак, нали? Другия път пак, нали? Как да, само не се скоча, говорим. А чули какво ти вика? Вика, пази колата. Да не имаше под тебе една кола. Да, видях я. Вика, пази колата. Няма. Няма такова живяване, заклевам се. Нали? Ай, да не гледай! Уникално! Обаче не вярваш, че ще скоча, нали? Ема ти беше тръгнала, не мога. Аз знаех, че ще скочиш. Аз до последно не знаех. Аз знаех. Бях трета. Сега последно другото момче се първи и така се го от него. На Клисура колоните на моста са по-близко една до друга и си мислиш, че се удариш от тех. То не е така. Аз се мислих, че се ударя. А тук е много свободно пространството и е мега яко. Аре бе, Рони, аре бе! Браво, Ник!